Така, здравейте, приятели! Аз завършвам с ново видео лайв и днес ще играя 99 нощи, но не сам, ами с един приятел в женски род. И това е моята приятелка Йоана. Здравейте! Да. Ще гледаме коментарите, ще гледаме колко души има и може да участвате в лайфа долу. Така. Падна телефона. Така. И така. Сега влизаме в Roblox. Нали го виждате? Да, виждате го. Така. Тук влизаме в Roblox и сега влизаме през Йоана Йоцова. А днес лайфът... Може да ми казваш фамилията? Какво каза Йоана? Може да не ми казваш фамилията? Не, нищо. Така. Ето това ми е скинът. Ето го на Йоана скинът. Няма да показваме как се казва в Roblox, за не може да ни хакнат хората, които искат да ни банват. Така. Лайфът ще е около 10 минути, защото после имам работа и други задължения. Маля, никъде не може да се освободи. Илана, влез при мене. Така. Ето, заради ни, ние с Илана сме извънземни. Тя е с едно лекарство, което е като... Тя може да се възражда безплатно. Един път. Между другото, хора, знам, че преди да запалим огъня, ако убием зайка, е по-голям шанс да ни се падне крак. Така да бъни фут. Кристияни, които са в лайфа? Ами, за сега има 100 души. Ето. Кой пита? За сега... някой пита какъв е новият апдейт. Ето го новият апдейт, хора. Еленът е починал за жалост. Така не е починал, е припаднал, защото някой го е наранил. Сигурно някой бухал и сигурно някакви трима лилави бухали, които го убиха и го не го убиха, го нараниха в крака и в корема. И така, и ние в днешния епизод е целта да спасим Елена и да го съживим. Въпреки, че това ни помага да паднем се до так. Супер. Така, хора, падна ми се и на мен GoodTax. Илана, пусна го. Така. Да. Ето ме. Колко съм як. Аз имам и бандажки в себе си, но за жалост не истински, само на скинът. Вълк. Някой казва ли те в лайфа Ивелин? Има само един. Има само един, който го е написал. Той не знам кой е. Казва се Николай Николов. Така се казва. Видях. Ивелин Михаел от правителството. Я пишете в коментарите дали се вижда какво играя, защото не съм сигурен. Не искам да видя дали вие го виждате, защото не виждам вие какво виждате, така че споделете в коментарите, така да е в лайфът. Те абонирате за канал. Чакай, че пак щях да кажа за промоцията. Да, абонирайте за канал с камбанката. Нека да стигнем 35 000 лайка, 999. И също така, ако имате Инстаграм, моля ви тегнете Кристиян Борисов.